Вчера казахте, че ви ставате зад генерал. Категорично. Как? Прав, седнал. Вие как държите? Подскажете ми. На този конкретен въпрос не бях. Кол нещо дава Пловдив на българщината? Гордея с образованието си. Куйович, Муйович, Уйович, всеки, който завършва на тази сакрална сричка. Да излезе и да каже. Моите отношения с Иван, Стоян, Петров и Драган са такива. Вашата кръвожадност не ме въодушевява. Има хора, които не знаят защо им служи горния завършик на тялото, но ние не сме сред тях. В това число бивши служители. Как горе-долу, за да придава завършен вид и понякога да не нарушава баланса на движението.